съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Офисът на татко прасенце. Днес, като специална награда, Пепа и Джордж ще посетят офиса на татко прасенце. Татко, какво правиш в офиса си по цял ден? Куп забавни неща. Ще видиш. Тук работи татко прасенце. Пристигнахме! Ура! Да? Здравейте! Тук е татко прасенце. Здравей, татко прасенце. Може ли и аз да натисна копчето? Хо-хо! Естествено, Пепа! Да? Аз съм... Здравей, аз! Заповядай! Офисът ми е на последния етаж. Трябва да вземем асансьора. Може ли да натисна бутона? Мисля, че е ред на Джордж. Натисни горното копче, Джордж. Еха! Асансьорът вози Пепа, Джордж и татко прасенце до най-горния етаж. Еха! Последен етаж. Вратите се отварят. Това е офисът на татко прасенце. Здравейте! Здравей, татко прасенце! Здравей, татко прасенце! Господин Зайче и госпожа Коте са негови колеги. Доведох двама много специални посетители. Пепа и Джордж. Каква чест! Да започнем обиколката. Господин Зайче, да започнем от вашето бюро. Разбира се! Работата ми е свързана с цифрите. Взимам едни много важни документи, хващам един гумен печат и подпечатвам листата. Еха! Каква страхотна работа има, господин Зайче! Може ли и аз да слагам печати? Естествено, само да намеря малко хартия. Ето хартия. Може би трябва да използваме празни листа. Заповядай. Пепа харесва гумените печати. Харесва ми да върша работата на господин Зайче. А сега обиколката. Следва бюрото на госпожа Коте. Здравейте, Пепа и Джордж. Здравейте. Моята работа е да рисувам фигури на компютъра. После разпечатвам фигурите. Еха! Ето още едно копие. Благодаря. Каква хубава работа има госпожа Коте. Може ли да пробвам? Може би сега е ред на Джордж. Точно така, Джордж. Сега е твой ред да свършиш малко работа. Джордж прави сини триъгълници. Сега ще ги разпечатаме. Харесва ми да върша работата на госпожа Коте. Сега искаш ли да видиш моето бюро? Да, моля. Това е бюрото на татко прасенце. Моята работа е доста сложна. Взимам едни големи числа, преобразувам ги и изчислявам точно тангенсите. Работата на татко прасенце изглежда много важна. Използваш ли гумени печати? Не. Използваш ли компютър? Не, но използвам фломастри. Татко, може ли да рисуваме с фломастри? Добра идея! Пепа и Джордж обичат да рисуват с фломастри. Рисувам къща! Джордж рисува динозавър! Джордж винаги рисува динозаври! Динозавър! Майчице, вече стана 5 часа! Време е да си вървят. Бих казал, това е прекрасна рисунка на къща. И какъв свиреп динозавър! С Джордж вършихме работата на татко. И се справиха много добре. Харесва ми работата на господин Зайче. Харесва ми и работата на госпожа Коте. Но най-много ми хареса работата на татко. Локализация Graffiti Studio.
малкото ми братче Джорд. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Малкото влакче на дядо. Пепа и Джордж са дошли да играят в градината на баба и дядо. Какъв е този шум? Дядо, майстори нещо. Здравейте, Пепа и Джордж! Идвате точно на време. Току-що го завърших. Може ли да попитаме какво е това? Ще ви покажа. Еха! Малък влак играчка. Това не е играчка. Това е Гертруд. Миниатюрен локомотив. Да, но не трябва ли да има релси, за да върви? О, не! Сложих на Гертруд гуми от кола, за да може да отиде където поиска. Може ли да се возим с Гертруд? Качвайте се! Пълен напред! Довиждане, бабо! До скоро! Пепа и Джордж много харесват влакчето на дядо прасенце. Влакчето на дядо трака, трак, пуф, пав, пуф, пуф, пав, пуф. Влакчето на дядо трака, трак, по цял ден трака. Влакчето на дядо трака, трак, пуф, пав, пуф, пуф, пав, пуф. Влакчето на дядо трака, трак, по цял ден трака. Ето го дядо кученце с кученцето Дани. Здравейте! Здравей, Дани! Виждам, че си играете с влакче играчка. Играчка? Гертруд не е играчка. Как е твоето малко камионче? Камионче ли? Моят камион е истинско работно возило. Дядо, може ли да се повозя? Изборът е твой, Дани. Що ми искаш влакче играчка? Благодаря, дядо. До скоро! Госпожица Зайче кара автобуса. Отляво можем да видим хълмове с дървета. Здравейте на всички! Здравей, Пепа! Всички приятели на Пепа са тук. Може ли да се повозим на влакчето? Ами, имаме с децата образователна обиколка. Влакчетата такива ли са? Със сигурност са. Да вдигнат ръце тези, които искат да се возят. Аз! Сега тези, които искат да останат в автобуса. Добре. Всички можете да отидете на влакчето. Аз ще върви отзад. Влакчето на дядо трака, трак, пуф, паф, пуф, пуф, паф, пуф. Влакчето на дядо трака, трак, по цял ден трака. Колко много кал! Не искаме да заседнем. Може би трябва да минем по друг път. Това е само малко кал. Хайде, Гертруд, можеш да се справиш. Хайде, автобусче, можеш да се справиш. Автобусът засяда в калта. Лоша работа. Здравейте, госпожите Зайче, как сте? Аз затънах. Можете ли да ми помогнете? Разбира се. Камионът ви, дали е мощен? Вярвайте ми! Получи ли се? Не. Трябва ни кола с повече мощност. Мога ли да помогна с нещо? Не, нещо, с което не мога да се справя. Все пак благодаря. Имам идея. Влакчето на дядо прасенце може да ни стегли. Добра идея, госпожице Зайче. Влакчето на дядо прасенце ще изтегли автобуса от калта. С пълна пара! Хайде, Гертруд! Давай, Гертруд! Ура! Хо-хо, много добре! Удивително е какво може едно влакче играчка. Играчка ли? Гертруд не е играчка. Гертруд е най-хубавото влакче в целия свят. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Graffiti Studio.
Пепа! Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Излет с велосипеди. Днес е прекрасен слънчев ден. Пепа и Джордж завършват закуската си. Днес е подходящ ден за излет с велосипеди. Излет с велосипеди! Ура! Пепа и Джордж обичат да карат велосипед. Пепа е взела колелото си. Джордж също си е взел триколката. Мама и татко прасенце са си взели двойното колело. Какво е това? Това е нашето колело. Аз сядам отпред, а мама прасенце отзад. Може да сложим тези две седалки отзад за Пепа и Джордж. Но ние искаме да караме своите велосипеди. Джордж е прекалено малък. Крачетата му ще се измокрят. Но аз съм голямо момиче. Няма да се уморя. Ще караме дълго, Пепа. Сигурна ли си? Да, татко. Сигурна съм. Добре. Всички ли сме готови? Да, татко прасенце. Тогава да тръгваме! Да! Аз печеля! Това не е състезание, Пепа, а просто спокойно каране на колело. Да, татко, но все пак аз ще победя. Ха, ха, сега ние печелим. Не ми харесва да карам колело нагоре по хълма. Пепа, ние спечелихме. Не, не си, татко, защото този път не се състезавах. Сега се състезавам. Не може да ме хванеш. Ах ти, нахално малко прасенце. Здравейте, патици. Ние правим състезание. Здравейте, патици. Бях забравил колко обичам да карам колело. О, мразя да карам колело нагоре по хълма. Теренът става доста стръмен. Не обичам да карам колело нагоре по хълма. Да, но виж красивата гледка. Майко, това е тежка работа. Мамо прасенце, ти не въртиш педалите. О, извинявай, татко прасенце, просто се наслаждавах. Пепа и семейството изстигат до върха на хълма. Всички приятели на Пепа са тук. Здравей, Пепа! Здравейте! Ще си направим състезание. Не. Пепа, искаш ли ти да се състезаваш? Добре! Стига да се спускаме надолу по хълма. Добре! Пепа и приятелите ще се състезават надолу по хълма. Готови ли сте? Готови! Тръгвайте, когато натисна звънеца. Ето така. Юпи! Педро потегля твърде рано. Спри, Педро! Още не сме започнали! Много съжалявам. Само ви показвах, че звънецът звучи така. Юху! Спри, спри! Извинявай, Педро. Този път вината беше моя. Другия път ще натисна звънеца. Можете да тръгвате. Каза ли да тръгваме? Така мисля. Давай! Давай, Пепа! Но, татко, ти не натисна звънеца. Кученцето Дани е начало. Чакайте ме! Да! Аз печеля! Браво, Пепа! Да. Много съм добра в спускането надолу. Приятелите на Пепа трябва да се прибират. Довиждане, Пепа! Довиждане! Време и ние да се прибираме, Пепа. Мамо, изморена съм. От цялото това каране нагоре-надолу по хълмовете, краката ми се измориха. Може ли да се возя на твоето колело? Но къде ще седне татко прасенце? Татко може да кара моето колело. Много е хубаво. О, добре. Харесва ми двойното колело. Татко, а на теб харесва ли ти моето? Да, Пепа. Много е хубаво. Пепа Пиг. Локализация Graffiti Studio.
малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Часовник с куковичка. Рано сутринта е. Мама и татко прасенце все още спят. Събудете се, мамо и татко! Какво? Време е да ставаме! Прекалено е рано! Знаеш ли колко е часът, Пепа? Не, татко! Часовникът ни не работи! Олеле! Ами да го поправим! Часовникът с куковичка! Защо се нарича часовник с куковичка? Вътре има малка дървена птичка, наречена куковичка. Никога не съм виждала куковичка. Защото спряхме да я навиваме много отдавна. Куковичката стана досадна. О, може ли пак да я навием, моля? Добре. Татко прасенце навива часовника с куковичка. Ето. Татко прасенце сверява часовника с точното време. Часът е почти 9. Татко, може ли да видим куковичката? Скоро ще видиш куковичката. Как изглежда тя, татко? Нека да помисля. Тя движи главичка ето така. И пляска с крилца. Така. И казва... Ку-ку! Каква шумна малка куковичка си, Джордж. Вижте, сега ще направи нещо. Еха! Глупав Джордж пропусна куковичката. Куковичката беше наистина прекрасна. Тя каза ку-ку, а ти я пропусна. Не плачи, Джордж. Ще видиш куковичката следващия път. Но трябва да чакаш. Куковичката се показва веднъж на час. Чакането е скучно. Хайде, Джордж, да играем навън. Джордж не иска да си играе навън. Той чака да види куковичката. Близо 10 часа е. Джордж чака куковичката от почти час. Джордж! Ела да играем! Господин динозавър също иска да играеш! Динозавър! Джордж отново пропусна куковичката. Не плачи, Джордж! Защо не поиграеш в градината? Ще те повикам, когато е време за куковичката. За теб е, Джордж! Почти 11 часа е. Пепа! Джордж! Време е за куковичката! Бързо, Джордж! Не бива пак да изпускаш куковичката! Джордж тича по-бързо от когато и да било. Джордж, видя ли куковичката? Ку-ку! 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 Пепа и Джордж обичат да се правят на куковички. Става вечер. Ку-ку. На Пепа и Джордж много им се спи. Ку-ку. Пепа и Джордж заспиват. Вече сутрин ли е? Не. Време е за сън. Куковичката не е много добре. Просто трябва да поспи. Също като теб и Джордж. Лека нощ. Лека нощ, мои малки прасенца. Джордж, знам как да помогнем на куковичката. Ще я навием, както направи татко. Мама и татко прасенце спят дълбоко. Какво? Мамо, татко, трябва да ви покажем нещо. Ние оправихме куковичката. Локализация Graffiti Studio.
съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Екскурзия с автобус. Всички отиват на екскурзия с училищния автобус. Деца! Деца! Моля за внимание! Да проверим дали всички са тук. Пепа и Джордж. Тук. Зайчетата Ребека и Ричард. Тук. Овчицата Сузи. Тук. Зебрата Зоуи. Тук. Кученцето Дани. Тук. Слончето Емили. Тук. Понито Педро. Понито Педро го няма. Извинявайте. А, Педро, за малко да изпуснеш екскурсията. Извинете, мадам Газела. Няма значение, идваш точно на време. Пълен напред! Госпожица Зайче кара автобуса. Пълен напред! До скоро! Деца, внимание, моля! Днес ще ходим на излет в планината. Ура! Взехте ли се кутиите с обяда? Да, мадам Газела! Мадам Газела, може ли да си изядем обяда сега? Пепа, ще си изядем обяда, когато пристигнем. Пепа, какво има в кутията ти за обяд? Червена ябълка. Аз имам зелена ябълка. Хайде да ги разменим. Добре. Пепа, Сузи, какво правите? Сузи ми каза да отворя кутията с обяда. Пепа ми каза да си разменим ябълките. Няма проблеми, но запазете си малко храна за пикника. Да, мадам Газела. Автобусът пристига в подножието на планината. Планинският път е много стръмен. Хайде, автобусче, можеш да се справиш. Давай, автобусче! Ура! Пепа и приятелите й са на върха на планината. Погледнете гледката! Еха! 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 Кой каза това? Чуваш твоето ехо. Какво е ехо? Ехото е звук, който чуваш, когато говориш силно в планината. Ето така. Ойларипи! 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 Ехото е забавно. Време е за нашия пикник. Пепа обича пикниците. Всички обичат пикниците. Къде са патиците? Винаги идват, когато си правим пикници. Не, Пепа. Патиците не живеят на високо. Здравей, госпожо Патица. Искате ли малко хляб? Днес патиците имат голям късмет. Дават им много хляб. Патиците се хранят твърде бързо. Оле-ле! Време е да се прибираме. Всички да се качват. Време е да се прибират у дома. Всички си прекараха чудесно. Нека всички да попеем. Може ли да изпеем песента Бинг-бонг? О! Моля ви, мадам Газела, изпейте песента Бинг-бонг. Добре. Ние свирим сега и песничка пеем с бинги, бонги, бинг. Бом, бинг, бу, бинг, бом, бинг, бинг, бом, бинг, ли, бонг, ли, бу. Бом, бинг, бу, бинг, бом, бинг, бинг, бом, бинг, ли, бонг, ли, бу. Локализация Graffiti Studio.
малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Приятелче по пощата. Пепа и приятелите и са в групата за игра. Деца, кой иска приятелче по пощата? Аз! Приятелче по пощата? Това е някое момче или момиче, с което си пишете писма. Това момиченце живее във Франция. Казва се Магаренцето Делфин. Може ли аз да пиша на Магаренцето Делфин? Разбира се, Пепа. Ура! Рано сутринта е. Пощальонът господин Зебра носи писмо в къщата на Пепа. Поща! Пепа и Джордж се радват, когато идва пощата. Адресирано е до госпожица Пепа. Това съм аз! Мамо, може ли да ми го прочетеш? Естествено. То е от магаренцето Делфин. Моята приятелка! Какво пише? Бонжур, Пепа. Камон сава. Мамо, защо казваш тези смешни думички? Това е на френски, Пепа. Означава здравей. Как си? Какво друго пише? Аз ще помогна. J'aime les princesses et joue avec mes amis. Умен, татко. Аз съм експерт по френски. Какво значи това? Ами... Татко прасенце почиства очилата си, за да вижда писмото по-ясно. Нещо не е наред. Пълни безсмислици. Означава харесвам приказни принцеси и да играя с приятелите си. Точно това щях да кажа. Искам да говоря френски. Трябва да поговориш с магаренцето Делфин. Как? Телефонният номер е на това писмо. Ура! Бонжур. Е-ил посибле, кю Пепа парл а Делфин? Мама Пресенце пита дали Пепа може да говори с Делфин. Ало! Бонжур! Бонжур! Сега какво да кажа? Камон, сава! Камон, сава! До чуване! Au revoir! Au revoir! Какво каза? Тя говори френски. Бонжур, Джордж! Камон, сава! Пепа казва, как си, на френски. Динозавър! Не, Джордж, така не се говори френски. На сутринта, пощальонът господин Зебра носи писма в къщата на Пепа. Поща! Ура! Може ли писмото ми от Делфин? Моля? Съжалявам, Пепа, днес няма писмо за теб. Чудя се, кой ли е? Бонжур, аз съм макаренцето Делфин. Дойдох да се срещна с Пепа. Това е Делфин! Бонжур! Бонжур, Пепа! Това са моите мама и татко и братчето ми Дидие. Бонжур! Това са моите мама и татко и малкото ми братче Джордж. Здравейте! Динозавър! Дракон! Говорите ли френски, господин Прасе? Аз съм експерт по френски. А, quel est votre équipe de foot préférée? Да. Делфин, може да поскачаме в калните локви. Делфин изобщо не разбира Пепа. Жадох са те, Доне Флаг Дебу. А Пепа не разбира Делфин. Всичко е толкова различно на френски, татко. О, хайде, Пепа! Жадох са те, Доле Флаг Дебу. А, точно това щях да ти покажа. Ние му казваме да скачаш в калните локви. Жадох, скачането в калните локви! Всички по целия свят обичат да скачат в калните локви. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Graffiti Studio.
съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Таванът на баба и дядо. Пепа и Джордж си играят в къщата на баба Прасенце и дядо Прасенце. Здравей, дядо Прасенце! Дядо Прасенце! Хо-хо! Здравей, Пепа! Здравей, Джордж! Довиждане! До скоро! До скоро! Къде е баба Прасенце? Здравейте, малки мои! Това е гласът на баба Прасенце, но къде е тя? Бабо Прасенце! Ето ме! Бабо Прасенце! Бабо Прасенце! Защо баба е на покрива? Чистим таванската стая. Какво е таванска стая? Там държим нашите стари вещи. Колкото тепли са, стари дядо? Ха-ха! Някои са по-стари даже от мен. Може ли да помогнем? Добре. Таванската стая на баба и дядо е на най-горния етаж на къщата. Това е вратата на тавана. Как ще се качим там? Знам един хитър трик. Здравейте, малки мои! Това е баба! Качете се! Това е нашия таван. Еха! Много е претрупан! Да, пълен е със стари вещи. Пепа и Джордж ще ни помогнат да изхвърлим някои неща. Добре, да започнем с изхвърлянето на тази кутия. О, не и тази кутия. Наистина ли ни трябва? Това е моят кораб в бутилка. А това? Това е другият ми кораб в бутилка. А ето тези? Там също има кораби в бутилки. Всичките ми трябват. Е, ще трябва да изхвърлим нещо. Какво ще кажеш за тази кутия? Не, не моите шапки. Сложна работа. Не можем да решим какво да изхвърлим. Сетих се. Ще оставим Пепа и Джордж да решат. Добре. Да изхвърлим този стар сандък. Ау! Не и това! Това не е просто стар сандък. Това е нашия грамофон. А това беше любимата ни плоча. Може ли да я пуснем? Да. Хо-хоу! Не сме я слушали от години. Хо-хоу! Назад в спомените! Хайде, Пепа и Джордж, да танцуваме! Мама Прасенце е тук, за да прибере Пепа и Джордж. Ехо! Къде сте? Мама Прасенце не може да намери никого. Какъв е този шум? Здравейте! Танцувахме на любимата плоча на баба и дядо Прасенце. Да. Баба и дядо постоянно я пускаха. О, ето я плочата, която си пусках като малко прасенце. Коя е тя? Казва се, птичките лаят бау-бау. Само не птичките лаят бау-бау. Непрекъснато ни я пускаше. Мислих, че отдавна сме я изхвърлили. Птичките лаят, кучетата пеят. Бау-пю, бау-пю, бау-бау-бау. Сърце мучат, а кравите деят. Му-бе, бау-пю, му-бе, бау-пю, бау-бау-бау. Пак-пак! Птичките лаят, кучетата пеят. Бау-пю, бау-пю, бау-бау-бау. Овцете мучат, а кравите блеят. Му-бе, бау-пю, му-бе, бау-пю, бау-бау-бау. Това беше забавно, но все пак трябва да решим какво да изхвърлим. Пепа, какво да хвърлим и какво да запазим? Май трябва да запазите всичко. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Graffiti Studio.
малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Скарването. Пепа и Сузли играят на играта с карти Снап. Снап, аз печеля. Пепа и Сузи са най-добри приятелки. Снап, пак аз печеля. Ти измами! Не е вярно. Ти погледна картата. Не, не съм. Аз повече не искам да играя с теб. И аз не искам да играя повече с теб. Олеле, Пепа и Сузи се скараха. Мама овчица е дошла да прибере Сузи. Пепа, кажи довиждане на Сузи. Повече няма да говоря с нея. И аз не говоря с нея. О, сигурна съм, че ще се сдобрят. Те са най-добри приятелки. Никак не е смешно. Вече не сме най-добри приятелки. Татко Пресенце слага масата. Пепа! Джордж! Време е за вечеря! Има спагети! Какво има, Пепа? Пепа и Сузи малко се скараха. И сега Сузи много ми липсва. Да се обадим на Сузи. Здравейте, госпожо Прасенце. Може ли Пепа да говори с Сузи? Здравей, Сузи! Здравей, Пепа! Можем пак да сме приятелки, ако ми се извиниш. Извинявай, че те обвиних в измама, макар че ти наистина измами. Е, съжалявам, че изобщо си ми била приятелка. Няма значение. Лесно мога да си намеря нова най-добра приятелка. Днес е прекрасен слънчев ден. Всички деца са на детската площадка. Кученцето Дани е на въртележката с най-добрия си приятел понито Педро. Юху! Джордж е на люлката с най-добрия си приятел зайчето Ричард. Сисус, сисус. Овчицата Сузи е на люлките. Самичка. Пепа играе мини-голф. Сама. Идва слънчето Емили. Може ли да пробвам? Да! Емили, овчицата Сузи вече не е най-добрата ми приятелка. Може ти да ми станеш най-добра приятелка? Но моята най-добра приятелка е Кенди. Мяу! Юху! Зои, ако искаш, може да ми станеш най-добрата приятелка. Но моята най-добра приятелка е зайчето Ребека. Здравей, Сузи! Здравей, Пепа! Добре! Вие двете отново сте приятелки! Не сме приятелки! Никога повече няма да бъдем! Мисля, че е време двете да се сдобрите! Пепа, извини се на Сузи! Само ако тя първа ми се извини! Само ако тя първа ми се извини. Сетих се. Ще броя до три и двете едновременно ще кажете извинявай. Добре. Едно, две, три. Извинявай. Сега можете да сте най-добри приятелки. Ура! Сузи, хайде да играем мини-голф. Добра идея. Пепа и Сузи отново са най-добри приятелки. Аз съм първа. Мой ред е. Топката ми влезе в дупката, така че печеля. Но моята топка я вкара вътре. Значи аз печеля. Всеки път си измисляш правила. Не, ти си измисляш правила. Аз печеля. Не, аз печеля. Хо-хо-хо, вие двете сте си лика-прилика. Затова Сузи е най-добрата ми приятелка в целия свят. И Пепа е най-добрата ми приятелка в целия свят. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Локализация Graffiti Studio.
Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Шкафът за играчки. Време е Пепа и Джордж да си лягат. Майчице, мила, защо играчките са на леглото ти? Защото там живеят. Бързо, прибери играчките си в коша. Но коша за играчки е пълен. О, така е. Може би ти трябва шкаф за играчки. Да, утре ще ти измайсторя такъв. О, последното, което си направил, беше този рафт. Гордея се с този рафт. Но, татко, той много се клати. Използваме го за пързалка. Замечуй, господин динозавър. Добре, да купим нов шкаф за играчки. Може да купим още сега, през компютъра. Ура! Мама прасенца използва компютъра, за да купи шкаф за играчки. Аха, кой да купим? Може ли да вземем този, моля? Изглежда идеален. Мама прасенца купува шкафа за играчки. Поздравления! Вашият шкаф е поръчен. О, чудесно! На сутринта пощальонът господин Зебра има специална доставка. Пощата! Специална доставка за прасенцето Пепа и господин Джордж. Какво е това? Това е шкаф за играчки. О, изглежда доста плосък. Да, трябва сами да го сглобите. О! Не се тревожи, Пепа. Твоите мама и татко ще го сглобят много лесно. Довиждане! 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 Сега какво ще правим? Сега ще сглобим шкафа за играчки. Да! Това е странно. Няма никакви инструкции. Може би е толкова лесно за сглобяване, че няма нужда от инструкции. Мамо, може ли да помогнем? Да. Първо ми трябва един рафт. Ето един зелен рафт. Благодаря ти, Пепа. Сега ми трябват 4 крака. Един, два, три, четири. 4 сини крака, мамо. Чудесно. Ще приключим за нула време. Червена врата, мамо прасенце. Благодаря, татко прасенце. Готово. Приключихме. Браво, мамо прасенце. Много е мъничък. Как ще се поберат вътре всичките ни играчки? Определено е малък. О, Джордж държи друга част. Може би това е резервен рафт. Има още много други части. Оле, шкафът е малък, защото мама прасенца не е използвала всички части. Трябва да го разглобим и да започнем от начало. О, не! Само ако имах инструкции. Кой ли може да е? Здравейте! Току-що намерих това в буса си. Това са липсващите инструкции. Много ще ни улеснят. Ура! Инструкциите изглеждат много сложни. Няма смисъл. Това са глупости. Остави на мен, татко прасенце. На мен ми е приятно да сглобявам такива неща. Наистина ли? Да ти помогнем? Може да сложите чайника да заври. Бих пинал чаша хубав чай. С 6 захарчета, моля. Всички приготвят чай и бисквити за господин Зебра. Време за чай, господин Зебра. Еха! Господин Зебра е сглобил шкафа за играчки. Леле, бързо се справи. Да, и прибрах вътре всичките ви играчки. Благодаря ви, господин Зебра. Но за последните две играчки нямаше място. Горките мечо и господин динозавър, сега къде ще живеят? Защо не поръчате друг шкаф, по-лесен за сглобяване? Не! Хрумна ми по-добра идея. Мечо и господин динозавър могат да живеят на леглата ви. Но, мамо, те винаги са живеели там! Да, знам. Затова идеята е добра. Локализация Graffiti Studio.
Аз съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Училищният лагер. Пепа и приятелите й отиват на училищен лагер. Мадам Газела, не се чувства много добре. Автобусът много друса. Олеле, на понито Педро му прилушава при пътуване. Горкият Педро, елай седни отпред с мен. Ето, по-добре ли си? Много малко. Мадам Газела? О, и на теб ли те прилуша Зоуи? Може да ми прилуше по-късно. Може ли да седна отпред за всеки случай? Може ли и аз да седна отпред? И аз! И аз! О-хо, съжалявам, деца. Не може всички да седнете отпред. Седна. Вече пристигнахме в лагера. Приятно лагеруване на всички! Довиждане! О-хо, ето го нашият лагер. Дишайте прекрасния чист въздух, мили деца. Отлично дишане. Сега да разпънем палатките си. Пепа и приятелите й разпъват палатките си. Деца, всеки трябва да си намери другарче, с което да е в една палатка. Сузи, искаш ли да сме в обща палатка? Не, не, казах, че ще бъда с Зоуи. О, съжалявам, Сузи, казах, че ще бъда с Ребека. Ребека, каза, че ще си в една палатка с мен. О, да. Не, Емили, а ти с кого ще делиш палатка? Ами, Зоуи. Добре. Добре, значи може да си в една палатка с мен. Става. Сега ни трябват съчки, за да запалим лагерен огън. Ние ще съберем съчки. Но аз и Педро също искаме да събираме. Всички можете да събирате съчки. Пепа и приятелите й събират съчки за лагерния огън. Чудесно! Вечерява се. Пепа и приятелите й са насядали около лагерния огън. Деца, да изпеем една песен. Да! Песничката Бинг-бонг, моля. О, не съм сигурна. Моля ви, мадам Газела, изпейте песничката Бинг-бонг. Добре. Ние свирим сега и песничка пеем с бинги-бонги-бинг. Бом-бинг-бу. Сега, деца, е време за лягане. Лека нощ, деца! Лека нощ, мадам Газела! Пепа и Сузи са в спалните си чували. Имам фенерче! Аз също! Внимание, деца! Без повече кискане, моля! Какъв беше този странен шум? Не знам! Ето го пак! Сузи, къде отиваш? Мадам Газела! Много съм оплашена. Искаш ли да влезеш? Да, моля. Мадам Газела! Мисля, че и аз също съм оплашена. Може ли да вляза, моля? Разбира се! И аз може да се оплаша по-късно. И аз може да се оплаша по-късно. И аз! Влизайте всички! Може ли да изпеем песничката Бинг-бонг, моля? Добре. Ние свирим сега и песничка пеем с бинги-бонги-бинг. Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.
Локализация Графити Студио. Аз съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Спирането на тока. Вечер е. Пепа и Джордж са във всекидневната и танцуват на любимата си песен. Татко прасенце е в коридора и чисти мокета. А мама прасенце е в кабинета си и върши важна работа на своя компютър. Оу! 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 Мамо, татко, навсякъде стана тъмно и изведнъж музиката спря. И прахосмокачката ми не работи. И компютърът ми угасна. Мама прасенце пробва ключа за лампите, но те не светват. Сигурно са спрели тока. Какво значи това? Ами това е, когато няма електричество. Какво е електричество? Електричеството е това, с което работи всичко в нашата къща. А това електричество ще се върне ли? Да, но до тогава трябва да намерим фенерче. Мисля, че има фенерче в мазето. Добре, ще отида да го донеса. Ще се справиш ли, татко? Хо-хо, да няма проблеми. Виждам отлично в тъмното. Кой е сложил това тук? Оу. Татко, добре ли си? Да, просто долу е тъмничко. О, спомних си. Мисля, че фенерчето е в кухнята. Аха. Мама прасенце намери фенерчето. Може ли да държа фенерчето, мамо? Добре. Джордж, виж ме! Пепа прави смешна физиономия. Не се бой, Джордж. Това е Пепа. О, по-добре да кажем на татко, че фенерчето е у нас. Татко още е в мазето и търси фенерчето. Знам, че е тук някъде. Татко, намерихме фенерчето. За щастие, през цялото време е било в кухнята. Какъв късмет! Хо-хо-хо-хо! Сега остава само да изчакаме да пуснат тока. А кога по-точно ще стане това? Бих казал, че точно след време. Но ние с Джордж искахме да потанцуваме. Сетих се какво може да правим. Можем да гледаме телевизия. О, не иска да се включи. Телевизорът също се нуждае от ток. Така ли? Да. О, сега какво ще правим? Едно време, когато нямаше телевизия, децата трябваше сами да се измислят игри. Сетих се. Трябва ми един стар кашон. Но какво прави Пепа? Мамо, ще изрежеш ли дупка в този кашон? Защо? Ще видиш. Мама прасенце изрязва дупка в кашона. Готово, Пепа. Благодаря. Сега всички трябва да седнете тук. Джордж, а ти трябва да насочиш фенерчето към мен. Вие гледате новините на прасенцето Пепа с мен, прасенцето Пепа. Пепа си е направила телевизор. Днес целият свят спря да работи, когато спряха токът и цялото електричество изчезна. Много добре, Пепа. Татко прасенце казва, че няма да пуснат електричеството много дълго време. Токът отново дойде. Ура! Тихо! Не съм приключила! Угасете светлината! Добре, Пепа! Хубаво! Имам много важна новина! Кралицата току-що намери още електричество и каза, че всички отново ще бъдат щастливи. Много добре, Пепа! Ура! Да танцуваме! На Пепа и хареса спирането на тока, но се радва, че отново го пуснаха. Peppa Pig. Peppa Pig.
Локализация Graffiti Studio. Аз съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама Прасенце. А това е татко Прасенце. Прасенцето Пепа. Топката. Пепа и Джордж ще играят на точки с топката в градината. Юху! Джордж хвърля топката колкото може по-високо. И я хваща. Виж, и аз мога така. Юху! Оу! Пепа изпусна топката. Това е глупава игра. Идва най-добрата приятелка на Пепа, овчицата Сузи. Сузи носи две тенис ракети. Здравей, Пепа! Здравей, Сузи! Да поиграем тенис! Да! Звучи забавно! Дръж, Сузи! О! Сузи изпусна топката. О! Пепа изпусна топката. Пепа и Сузи обичат да играят в тенис. Но Джордж се чувства пренебрегнат. Оу, съжалявам, Джордж. Не може да играеш тенис. Имаме само две ракети. Сетих се. Джордж може да събира топките. Да, това е много важна работа. Джордж ще е момчето, което събира топките. Трябва да ги донася, когато отлетят прекалено далеч. Дръж, Сузи! О, изпуснах я. Събирача на топки! Благодаря ти, събирача на топки. О, събирача на топки! Благодаря ти много! Събирача на топки! Оле-ле! На Джордж не му хареса тази игра. Идват кученцето Дани, понито Педро, котенцето Кенди и зайчетата Ребека и Ричард. Здравейте всички! Здравейте! Ние играем тенис! Може ли ние да играем? Само, че няма ракети за всички. Оооо! Да играем на нещо друго! Да играем футбол! Да! Футбол! Момичета срещу момчета. Всеки отбор се нуждае от вратар. Аз! Понито Педро и зайчето Ребека ще бъдат вратари. Започваме! Гол! Зайчето Ричард вкара гол. Момчетата печелят! Не, честно! Не бяхме готови! Хей, това е измама! Не хващай топката с ръце! Мога! Нали съм вратарят? Давай, Ребека, давай! Гол! Ура! Този гол не е разрешен! Разрешен е! Не, не! Разрешен е! Какъв е този шум? Момчетата играят нечестно! Не, момичетата са нечестни! Чуйте ме сега! Явно ви трябва съдия! Какво е съдия? Това е някой, който следи дали всички играят честно. Аз ще съм съдия! Спрете! Аз ще бъда съдия. Отборът, който вкара гол, печели мача. Ура! Къде е топката? Бързо! Вкарай гол! Спрете ги! Гол! Зайчето Ричард вкара гол! Ура! Момчетата печелят! О-о-о! Футболът е глупава игра! Чакайте малко! Момчетата си вкараха автогол! Това значи, че момичетата печелят! Наистина ли? Ура! Футболът е страхотна игра! Peppa Pig.
Локализация Графити Студио. Аз съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Звезди! Вече е почти време за лягане. Мама прасенце, татко прасенце и Пепа пият топло мляко. Джордж, защо си облечен в костюм на космонавт? Трябва да си с пижама. Джордж обича всичко свързано с космоса. Джордж, свали си шлема и вземи млякото. Време е за лягане, мълчугани. Вечер Джордж обича да слуша музикалната си играчка Космос. Не отново космоса. Скучен е. Космосът не е скучен. Пълен е със звезди. Нищичко не виждам. Прекалено е тъмно. По-лесно е да видиш звездите навън. Може ли да излезем сега? Пепа, ти си по пижама. Може би, ако си облечете палтенцата върху пижамите, можем да излезем само този път. Ура! Татко, защо лежиш на земята? Така най-добре се виждат звездите. Вижте тези звезди. Представете си, че свързвате точките. Това там е голямата мечка. Да, а двете звезди в края сочат към Северната звезда. Еха! Звездица, звездица, близо си или далеч, можем ли с кола до те? Не, Пепа! Звездите са много по-далеч. Още по-далеч от морето ли? О, да! Но през телескоп изглеждат много по-близки. А ние имаме ли телескоп? Не, но дядо Прасенце има много хубав телескоп. Може ли сега да идем в къщата на дядо Прасенце? Много е късно. Може да отидем, но само този път. Ура! Пепа и Джордж за първи път пътуват с колата нощем. Вижте, следваме Северната звезда. Звездица, звездица, блещукаш и примигваш ти, накъде сега кажи? Пепа и Джордж пристигат в къщата на дядо и баба Прасенце. Олеле, дано баба и дядо Прасенце да не са си легнали. Какво правите тук по това време? Искаме да видим звездите! Пепа и Джордж се надяваха да погледнат през вашия телескоп. Разбирам. Много добре. Хайде, всички към покрива. Ето къде била старата бес. Еха! Хобито на дядо Прасенце е да гледа звездите. Сега, кой иска да погледне първи? Аз! Северната звезда! Ние, моряците, я използваме, за да намираме пътя към къщи. Татко я използва, за да намери пътя до тук. Има ли и други неща в небето? Да, това е планета, наречена Сатурн. Еха, какви красиви пръстени! Те са направени от скали и лед. На Сатурн е много, много студено. Можем да си направим снежен човек, Джордж. Бързо, погледнете! Това е падаща звезда. Трябва да си пожелаете нещо. Пожелавам си, когато Джордж порасне, да си направи ракета и да ме заведе в космоса. Peppa Pig. Peppa Pig.
Локализация Graffiti Studio. Аз съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Рожденият ден на татко прасенце. Днес е рожденият ден на татко прасенце. Той трябва да отиде на работа. Татко, иска ми се да не трябваше да работиш на рождения си ден. Ха-ха, аз също, но ще се прибера бързо. До скоро! До скоро! Докато татко е на работа, ще приготвим изненадите за рождения му ден. Първо, тортата за рождения ден на татко. Започваме с маслото, захарта и брашното. Добавяме и едно яйце. А сега най-важното – шоколадови парченца. Мама прасенце прави шоколадова торта. Татко прасенце много я обича. Разбърквам. Мамо, може ли да бъркам? Да, Пепа. Пепа обича да бърка. И Джордж иска да опита. Добре, Джордж. Стига си бъркал. Готово. Тортата за татко прасенце. Ура! Сега остава само да я опечем. Може ли да оближа лъжицата? Да, разбира се, че може. А Джордж да оближе купата. Йо-хо! Пепа и Джордж обичат сместа за шоколадовата торта. Горкият татко пропуска цялата веселба. Може ли да се обадя на татко да му честитя рождения ден? Това е чудна идея. Това е офисът, в който работи татко прасенце. Ало, господин Зайче на телефона? Може ли да говоря с татко прасенце, моля? Някой те търси, татко прасенце. Изглежда важно. Ало, татко прасенце на телефона. Честит рожден ден, татко! Честит рожден ден! Ха-ха, благодаря ти, Пепа. Не закъснявай, татко. Чао-чао. Дочуване. Честит рожден ден, татко прасенце. Хе-хе-хе, благодаря ви. Остана само едно нещо преди татко да се прибере. Да, изненадата за рождения му ден. Шшшт, Джордж, запомни, че е тайна. Шшшт. Пепа и Джордж носят кофе с вода, а мама прасенце балони. Чудя се, каква ли може да е изненадата за татко прасенце? Бързо, обратно вкъщи. Татко прасенце се прибира от работа. Честит рожден ден, татко прасенце! Хехо, благодаря на всички! Еха, колко много свещи! Това е защото си много-много стар, татко. Трябва да духнеш всички тези свещи наведнъж. Ха-ха-ха, ще се постарая. А това е подаръкът ти. Благодаря. Нови ботуши. Фантастично. Сега ще ги премеря. Пепа, Джордж и мама прасенце са обути с ботуши. Татко прасенце носи ботушите за рождения си ден. Татко прасенце е намерил малка локва. Да видим дали тези ботуши стават. Локвата е твърде малка за татко прасенце. Трябва ми голяма локва. Защо не пробваш тук, татко прасенце? О, какво е това? Това е специалната изненада за рождения ти ден. Какво ли са намислили? Голяма кална локва. Фантастично! Хо-хо! Ботушите за рождения ми ден стават! Искате ли да се присъедините? Да поскачаме заедно! Татко прасенце обича да скача в кални локви. Всички обичат да скачат в кални локви. Това е най-хубавият ми рожден ден! Peppa Pig.
Локализация Graffiti Studio. Аз съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Преспиването. Вечер е. Пепа отива да преспи в къщата на зебрата Зоуи. Здравей, Зоуи! Здравей, Пепа! Добре дошли на преспиването у нас. Ще ви взема утре сутрин. Довиждане, Пепа! Довиждане! Ребека, Сузи и Емили вече са тук. Здравейте всички! Здравей, Пепа! Аз донесох моя мечо. Здравейте на всички! Зоуи носи играчката си маймунка. Емили жабата си. Квак. Сузи бухала си. Бу-бу. А Ребека своя морков. Морков, морков. Господин Зебра гледа телевизия. Така е по-добре. Гледах това предаване. Но то беше скучно, татко. Татко, Зебра си ляга да спи. Утре трябва да стане рано, за да разнесе пощата. Много добре, мамо Зебра. Не стойте до късно. Лека нощ, мамо. Пепа и приятелите й влизат в спалните си чували. Двете сестричета близначки на Зоуи, Зузо и Заза, също искат да се присъединят. Преспиването е само за големи момичета. Толкова са малки и сладки. Може ли да останат? Добре, но трябва да обещаете, че ще останете будни. Обещаваме! Еха! Пиано! Сега ще ви дам урок. Слушайте. Мъничка звезда блести. Може ли да пробвам? Yes! Мъничка звезда блести. Как се чудяш, то си ти. Тихо! Трябва да пазите тишина, за да може татко Зебра да спи. Бързо в спалните чували. Сега какво ще правим? При преспиванията винаги има нощно хапване. Какво е нощно хапване? Ядем разни неща. Това е тайна. Знам къде има храна, но трябва да сте много тихи. Сузи! Пепа! Тихо! Мама Зебра се е събудила. Ще си направим най-хубавото нощно хапване! Какво става? Ще събудите татко Зебра? Кой знае хубава приказка за приспиване? Аз! И аз! Аз ще започна. Имало едно време една малка фея. Сега е твой ред, Пепа. Тя живела в една гора. Била много красива. И имала вълшебна пръчица. Прекрасно. Твой ред е, Емили. Кажи ни какво става после. Ами, не знам точно. Просто кажи нещо, Емили. Стига да не е скучно. Добре. Малката фея срещнала голямо чудовище. То казало... Ау! Колко е страшно! Какъв е този шум? О, леле, шумотевицата събуди господин Зебра. Съжалявам, татко. Разказваха ни приказка за една фея. И страшно чудовище! И искаме да знаем какво става после. Много добре. Чудовището вдигнало големите си космати лапи. И тръгнало да ходи с големите си рунтави крака. И казало: мъничка звезда блести, как се чудя, що си ти. Песента на господин Зебра приспа всички. Peppa Pig. Peppa Pig.
локализация Graffiti Studio. Аз съм Пепа. Това е малкото ми братче Джордж. Това е мама прасенце. А това е татко прасенце. Прасенцето Пепа. Студен зимен ден. Днес е много студено. Пепа и Джордж носят шапки, шалове, палта, ръкавички и ботушки. Виж, Джордж, по дърветата няма листа. През зимата листата на дърветата са окапали. Пепа и Джордж са намерили кална локва. О! Пепа и Джордж обичат да скачат в калните локви. Аз съм първа. Толкова е студено, че локвата се е превърнала в лед. Много е хлъзгаво. Не е смешно. Ето ги мама и татко прасенце. О, добре, кална локва. Татко прасенце обича да скача в калните локви. Спри, татко! За малко. За щастие мога да пазя равновесие. Татко, днес локвите са се заледили. Не може да скачаме в тях. Няма значение. Хайде да дадем хляб на патиците. Ура! Пепа и Джордж обичат да хранят патиците. Здравейте, патици! Носим ви малко хляб. Патиците обичат хляб. О! Толкова е студено, че езерото се е заледило. Ледът е много хлъзгав. Извинявайте, че се засмяхме, госпожо, но беше доста смешно. Започва да вали сняг. Сняг! Пепа и Джордж обичат снега. Джордж, хайде да ловим снежинки! Пепа и Джордж хващат снежинки. Джордж е хванал снежинка. Пепа е хванала снежинка. Идва овчицата Сузи със своята шейна. Юпи! Здравей, Пепа! Еха! Сузи, това изглежда забавно! Всички се спускаме шини по големия хълм. Тук има много-много сняг. Да се качим ли на хълма, за да гледаме как се спускат? Да, моля те! Приятелите на Пепа се спускат по хълма. Юху! Оле-ле! Джордж се подхлъзна. Много си смешен, Джордж! Джордж не смята, че е смешно. Лесно е да се подхлъзнеш по хълма. Трябва да нося Джордж на ръце. Татко, може ли да носиш и мен? Добре, Пепа. Внимавай да не се подхлъзнеш, татко прасенце. Ха-ха-ха! Не се тревожи, мамо прасенце. Не забравяй, че отлично пазя равновесие. Да се състезаваме! Да! Готови? По местата? Старт! Юпи! Пристигнахме! Това е върхът на хълма! Да не се подхлъзнеш, татко прасенце. Хо-хо-хо-хо! Няма да се подхлъз! Татко е като една голяма шейна! Юху! Ние ще спечелим състезанието! Ура! Пепа и Джордж са победители. Браво, Пепа! Моят татко е една чудесна шейна. Не е смешно. Напротив, много е смешно. Предполагам, че е смешно. Peppa Pig. Peppa Pig.
Локализация Graffiti Studio.